Древните светилища са свещени места, свързани с вярата, обредите и духовността на древните хора. Те често се намират на енергийно силни места в природата, върхове, скали и пещери, и са били центрове на поклонение и жертвоприношения. Останките им носят безценна информация за вярванията, ритуалите и културното наследство на праисторическите и античните общества. Освен останки от християнски храмове, в археологически обект Писаната църква е открито и тракийско светилище. Археологическите находки показват, че тези светилища са използвани в продължение на векове, от бронзовата епоха до римския период. Джерджева скала се намира на 3 км западно от село Бачево. Мястото е било използвано за религиозни ритуали още от ранната желязна епоха. Продължава да бъде активно до средновековието и дори до Възраждането. Намерените артефакти и следи от човешка дейност показват, че тук са се извършвали различни обреди и церемонии, свързани с почитането на природни сили и божества. Джопанов егрек е известен със своите тракийски могили и останки от древни светилища. В района са открити артефакти, които свидетелстват за наличието на тракийска култура и религиозни практики. Тези находки датират от различни периоди на античността. Мегалитното светилище Каракая е разположено в западните Родопи край изворите на река Вищерица. Скалната пирамида на Каракая доминира над околните родопски върхове, поради което представлява естествен природен код на космическата планина и по-точно на нейната най-сакрална небесна част. От светилището се открива 360 градусова панорама, позволяваща визуални връзки с светилищата в подножието на Беслет, както и с това на връх Бабяк на север и връх Митровица над долината на река Места. Светилище Камено се намира в село Баня и представлява висок изправен камък мегалит. Мегалитът е бил почитан в древността като свещен и върху него са изсечени жертвеници. Култовият комплекс Спасова църква е свързан с християнската религия и вероятно е бил използван през периода на късната античност, около 4 до 6 век. В този период регионът е бил под влиянието на Римската империя и по-късно на Византийската империя. Пред читалището в град Разлог, застинали във времето, се издигат плочите от столоватец. По белите им повърхности, сякаш прегърнати от слънцето, се вият спирали и трискели, символи, родени от мисълта на народ, живял в ритъм с природата и небесните сили. Плочите представляват копия на древни мраморни стели, открити в едноименното светилище. Светилището в местността Столоватец е значим археологически обект в България, открит случайно през 1953 година. В него са намерени мраморни стели с релефни изображения, свързани с култ към Слънцето. Стелите датират от края на бронзовата и началото на желязната епоха и са украсени с геометрични мотиви като трискели и двойни спирали, символи, които се свързват с Слънцето. Откритите каменни плочи с изображения, свързвани с тракийския бог Хермес, известен и като бог на царете и вождовете, са ключов елемент. Те показват, че светилището е било свързано с тракийски вожд и вероятно с техните ритуали. Една от плочите от Столоватец се намира в историческия музей в Разлог.
Най-популярното в научната литература от Разлог са плочите от столовата, си ги знаем ние. Те са 3 намерени. Големата 1,71 м, та е 1,10 м и малката плоча 1 метър, възпроизвежда това женския символ. Това са плющички намерени там в вторични зидове вградени. Това е женския символ, вулвата. Голямата и малката плоча са взети 1979 година в Националния исторически музей временно, с протокол 98. Тая са ни оставили да си имаме и тук нещо. Интересно, че има и на тех надпис с египетски иероглифи, а всъщност тракограми. Това ми беше заглавието в Стара Загора. На тая конференция тук можем да четем следното, като за храм трябва да му придадем молитвен характер. Боже Слънце, слез с дъжда и водата и стихиите, тия охлювици са това, и оплоди, това е фаус, земята, амин. Тук има едно знакче, което те го превеждат като наистина, за мен си амин. Амин ще рече аме рожба, ин небе, роди небе, или както си го превеждаме българите, амин дай Боже. Тук молитвата е да се оплоди земята, това така както е окончено, е изправено в този вид било, тая позиция. Сега, тук има вдълбаване, личи си, че не е от чупка, и тъй като беше на двора, съм правил бавно излияния, водата слиза надолу, тук има една повърхност, която не е изравнена, отвежда водата върху фауса и оттам отива в земята. При египтяните, тъй като не всички са били грамотни, са продавали такива амулети, на които е изписана молитва. И ако някой се разболее, поливат този амулет над паничка с водата и като се облее с водата, се счита, че е прочетена молитвата, болният изпива водата и магията е направена. Тук се прави излияние за магия за плодородие на земята. На голямата плоча пише на Бога храм, дом за молитва и към Бога Слънце. В средата е долната част на плочата, това се оказа най-старата в Европа слънчева ладия. Слънцето. Така че към него е молитвата. Сега, тук, това е водата пролет, това е водата с 2 охлювици лятото, когато е най-малко и когато се извършва оплождането на 22 юни. И тук слиза бавно надолу, както и на другата голямата плоча, за да умре зимата, да замръзне. И после да се повтори цикъла. Тук има и оная представа при индианците, която е, че човек е един малък космос, космос е един голям човек. Голямата плоча 1,71 м човешки параметри и тук мястото на Бога в човешката структура е главата, така че като направим тая позиция, която е при Египет молитва, изобразено човече е така, тук има мъж за молитва. Главата на съответното място си идва фалса, така че има и човешки параметри вмъкнати в размерите на тия плочи. Плочите от Столоватец са изключително откритие, което свидетелства за развитието на тракийската цивилизация на територията на днешната община Разлог. Те са артефакт, който ни пренася в отминали времена и който може да бъде видян и днес.